Здравейте, днес ще правим предизвикателство, което ще бъде слут чипс. Ето тук си имаме вода, а това е самият чипс. 3, 2, 1. Вкусничък е. Сега ще си взема 3. Ето. Това е много чипс. Какво по дяволите ми се случва в момента? Това ще се запитате и вие. Трябва да пия вода. Леле. Чао. Така, започваме пак да ядем. Още. Преди малко бях навън. Да. Но за съжаление заваля дъжд. Нямаше как. Още малко ще хапна, но е много лют. Купете си го и вие, ако живеете в Левски и някой от Левски Г, тук в София. Ако живеете тук, можете да си купите Doritos чипс. Той е ей натам, мисля, че ето тук, натам. Ако видеото ви е харесало, дайте лайк нагоре. Съм напила. Така, ако видеото ви е харесало, както казвах, може да дадете палец нагоре. Ако пък много пък ви е харесало, се абонирайте за моя канал. Довиждане от мен сега и до скоро.